Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Посетител на 7 сутринта. Аз съм Румен Йовчев. Здравейте! Председателят на Народното събрание Росен Желязков свиква председателски съвет с парламентарните групи, премиера и шефовете на службите във връзка с войната срещу Израел и войната в Украина. Вчера такава среща се проведе в президентството между председателите на службите, държавния глава и премиерът. Председателят на Народното събрание също беше поканен, но не присъства. Няма пряка опасност за националната сигурност на България заради войната между Израел и Хамас. Беше потвърдено на срещата. Израелският премиер Бенямин Нетаняху и лидерите на опозицията се зарекоха да заличат Хамас от лицето на земята. Заедно с бившия министър на отбраната и лидер на центристската опозиционна партия Бени Ганц, Нетаняху направи телевизионно обращение, в което съобщи какви са приоритетите на новосформирания военен кабинет. По думите му, той и опонентите му са загърбили разногласията си, тъй като, цитирам, на карта е заложена съдбата на държавата. Продължава мобилизацията на резервисти. Близо 400 000 души вече се присъединиха към редиците на израелската армия. Очаква се Израел да започне мащабна сухопътна офанзива в ивицата Газа. Тази нощ се споразумяхме за съставянето на извънреден военен кабинет на единството. Израелският народ е обединен, а сега вече и неговите управляващи. Преминаваме в офанзива. Всеки член на Хамас ще бъде ликвидиран. Хамас е исламска държава и ние трябва да ги смажем така, както светът смаза исламска държава. Хуманитарна криза в Газа, където шести ден не спират масираните въздушни удари от страна на израелската армия. 360 000 палестинци са вътрешно разселени в дългата едва 45 км територия. В анклава живеят около 2 милиона и 400 000 души. От вчера спря работа единствената електроцентрала. Продължава и наредената от Тел-Авив пълна обсада на Газа. Без ток, без вода, без храна. Единствените светлини, които се виждаха в ивицата тази нощ, бяха от малкото генератори там. ООН призовава Израел да позволи доставките на хуманитарна помощ за населението. Държавният секретар на Съединените американски щати Антони Блинкен ще пристигне на посещение в Израел днес. Преди да отпътува, той е коментирал пред журналисти, че Вашингтон ще предостави на Тел-Авив всичко, от което се нуждае. Вече пристигна и първата пратка с американска военна помощ за Израел. В Средиземно море до Газа вече е и самолетоносачът Джералд Форд. Американският президент Джо Байден нарече действията на Хамас в Израел от събота най-смъртоносния ден за евреите след Холокоста. Отново у нас депутатите се събират на избрано заседание, за да разискват първия вот на недоверие към правителството, който беше внесен от опозицията. Възраждане, БСП и ИТН смятат, че кабинетът Денков Габриел не се е справил адекватно с проблемите в сектор енергетика. След дебатите днес, утре, предложението на опозицията ще бъде гласувано в пленарната зала. Протестиращите енергетици и миньори от комплекс Марица Изток решават днес дали да свалят блокадите на ключови пътища в Старозагорска област. Вече две седмици движението е преустановено при 208 км на автомагистрала Тракия, проходът на републиката, подбалканския път край Гурково, както и на пътя Раднево-Нова Загора. Днес се очаква на различни места в страната граждански инициативи да подкрепят исканията на работниците от въглишната енергетика. В ново писмо до държавните институции и Европейската комисия те отново заявиха, че искат териториалните планове да бъдат изтеглени от Брюксел и да се изработи стратегия за сектор енергетика. Призивът за обща национална подкрепа на 12 октомври протестиращите отправиха преди няколко дни. В ход е подготовката им за ефективни стачни действия през зимата. Светият синод на Московската патриаршия назначи Владимир Тищук за нов предстоятел на Руската църква в София. Той служи в храм Свети Николай в Виена. Архимандрит Васиян, който беше изгонен заради шпионския скандал, у нас е назначен за началник на Руската духовна мисия в Йерусалим. Заедно с него тогава бяха изгонени още двама служители на храма, а църквата беше затворена.
И нещо любопитно за финал. Данните, получени от астероида Бену, могат да отговорят за произхода на живота на Земята, както и да помогнат на човечеството да избегне сблъсък с космически обект. Това съобщиха от Американската космическа агенция НАСА по време на пресконференция, на която разкриха първите данни от проучването си на парченцата прах и скала, взети от астероида. От НАСА допълват, че в пробите от Бену са открили молекули на вода и въглерод, каквито са се надявали да открият. Опасенията на учените са, че през 2182 година астероидът може да се приближи опасно близо до Земята и дори да се сблъска с нея. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.